Златият принц се скачи на една висока планина. Единствените познати на му планини бяха трите вулкана, които стигаха до коляното му. А угасналия вулкан му служеше за столче. И зато и малкият принц си рече: От такава висока планина ще видя наведнъж цялата планета и всички хора. Но не видя нищо друго, освен острите скали на един връх. Добър ден! Каза за всеки случай той. Добър ден, добър ден, добър ден! Отвърна ехото. Кои сте вие? Рече малкият принц. Кои сте вие, кои сте вие, кои сте вие? Отвърна ехото. Бъдете мои приятели, аз съм, каза той. Аз съм, аз съм, аз съм, отвърна ехото. Каква странна планета, помисли си той. Цялата суха, цялата с остри върхове и цялата солена. И хората нямат въображение. Те повтарят каквото им се каже. На моята планета аз имах едно цвете, то винаги първо заговорваше.